Вечер сме свободни, а не робове. Виделите Бог е с нас, нашата рада. Бой за чест и свобода, за мила рода. Майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. Майко моя, родино. 2 юни не е празник. 2 юни е краят на българската жертвена епопея, априлското въстание. На този ден прекланяме глава пред паметта на онези наши предци, които дадаха живота си за свободата на България от османска власт. На този ден ние прекланяме глава и даваме обет, че ще запазим българския дух жив и че България ще бъде занапред такава, каквато ние искаме и такава, каквато искали нашите предци. Мрачна и жалостна е нашата история от падането ни културско робство. Тежък и възмутителен е животът на Слуду. Някога български народ. Страшен помот, какъвто тежи на врата му. Тежки вериги, раздясали от кърви и сълзи. Вериги, които са заковани и ръце и нози, и ум и воля. Пъшкат бащи и майки, братя и сестри. Кървави страници, горчиво преминало, но до днес. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. В априлското въстание загиват над 10 000 българи. По-голямата част от тях невинни жени, деца и старци. На 2 юни 1876 година на връх Вола, придът камарата куршуми пронизал великият български патриот Христо Ботев. За това днес му даваме специална почет. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз и хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, да тебе клета оставих, за първо чето да жалиш. Но кълни, майко, поглинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим, да се скитаме, не мили клети, не драги. Яна дойдя до кавала, за теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за векти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар векти войвода, син на Петка страшника. Да чуят моми и момци, от борова и поседенки, момици по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала? Раждала, ражда и сега. Какви е момци хранила? Хранила, храни и днеска. Нашата земя хубава. Таки, неволи, младост минува, кръвта се ядно, жили вълнува, погледът мрачен, умът не види, добро ли, зло ли, насреща иде. Свестните от нас считат за луди, пеца в редом, всеки почита. Патриот е, душа дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа. И всеки му добро струва. Само, знайте, за парата, като човек, що да прави? Продава си и душата. Тежко, брате, се живее между глупци неразбрани. Душата ми в огън е, сърцето му изгути рани. Отеческо мило любя, неговият завет пазя, но себе си, брате, губя, тия глупци като мраз.
коя сиромаха за правда и за свобода. Жив е той! Жив е! Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка юнак с дълбока на гърди рана. Юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две струшена. Очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа. И певци песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица и вълк му крот по раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее. Звезди отсипят свода небесен. Гора зашуми, вятър повее. Балканът пее хайдушка песен. Няма власт над оная глава, която свободно е готова да се дели от плещите си за свободата на България. Продукцията на школа историка към Сол Петка Радославейко.